да се снима, да се види. Това са километрите, които съм изминал с един резервар и градско. Пак повтарям, градско. Защото извън града не съм излизал с можеш този резервар. Да потърсиш да видим документа от техническия преглед, ако го имаш, и да го само снимам. да го видя, мисля, че е тук. Не го изпърва. Ей, това не. Я да видя. Това не е ли технически преглед? Опа! Това не е ли техническия преглед? Тя го виж. Че той е един голям лис. Аз го имам. Той е голям лис. Да. Момент, само да видим тук. Трябва да има още един лис. Ей, това може би. Да. Така, изгорелите газове са... Обаче те не са ти ги посочили тук. Не са ми ги Не, имаш го. Имаш го. Това е автомобил, кой е? Евро 1 трябва да е. 98 година, Евро 1 или Евро 2? Евро 1 трябва да е. Значи има 2 грама на кубичен метър. Ето го. Ето това е автомобила. Снимката на автомобила е тук, където е минал на технически преглед. Това е минато на 16.10.2015 година. Миналата година. Ето датата, когато е това номера. Годината на регистрация 24 септември 98 година. 98 година. Ето е. Чудесно. Благодаря ти, Георги. Чудесно.